Как обикновен ютубър генерира до 10 000 евро месечно? Дами и господа, нека ви представя Теодор Енев. 17 годишно момче с мечта. Започва ютуб кариерата си на 5 юни 2023 година. Като първите му видеа няма толкова много гледания, но в последствие след няколко месеца започва да генерира по над 1000 гледания на всяко негово видео. Първото му видео е със заглавието "Истински разговор, как да не се провалиш". Като сами може да видите, тъмнейла не е нищо особено, даже е доста зле. Като в самото видео прави доста добри разсъждения и дава много добри съвети как да спестявате парите си или как да ги инвестирате, за да се умножат или да станат повече. Основната цел на видеята му е да покаже как той прави пари от различни бизнеси и да даде съвети на аудиторията му как и те да правят пари от различни бизнеси или от YouTube. Той заявява в канала си, че прави 100 000 лева, докато е на 17 години, като е качил видео. Да, прекарал си последните си няколко години в това да играеш игри, да излизаш безмислено навън, да скролваш в TikTok и да се храниш нездравословно. И вероятно си опитвал да ходиш на фитнес или да стартираш някакъв бизнес, но уви всичко е приключило до желанието да стартираш. Затова в днешното видео аз ще споделя с теб 5 неща, които ми помогнаха да направя над 100 000 лева на 17 годишна възраст. Но преди да го направя, искам да кажа нещо, което съм споменавал в доста от другите ми видеа, но ще го повторя просто защото е вярно. И то е, че ключът към успех се състои в няколко простички неща. Не е нещо невъзможно, не е дори нещо супер трудно, просто няколко простички неща. Затова просто си напрегни мозъка, за да си задържи вниманието за повече от 2 минути и изгледай видеото до край, като се вслушаш в нещата и дори си ги запишеш. А сега нека започваме. Първото нещо... Тук Тео най-вероятно ще започне да дава пак съвети как да станете успешен, да развиете бизнес. Затова вече видяхте интрото, то не стигаш. Като той има още едно видео, в което показва изкарани суми, само че този път от трейдинг. Да видим тук, ако съм депозирал $1000 и в момента съм на 2500 за 15 дни, следователно съм направил $1511 за 15 дни, като всъщност днес даже не е свършил. Аз първа ще започна да трейдвам, тъй като реално пазара в Америка сега реално е най-активен и започвам да търгувам главно по това време, тъй като съм и по-свободен. Но нека видим просто колко пари все пак съм направил за момента. Реално чистата ми печалба е 2806 лева. Като всъщност за да стигна... Вече видяхте и сами, че е изкарал около 3000 лева само от трейдинг, като през годините е правил колаборации с различни ютубери и най-известното му видео е "Прекарах 24 часа с най-добрия трейдър", което има 24 000 гледания. Това видео той е с негов приятел, който явно е този трейдър, за който се говори в заглавието, и прекарва целия ден, правейки по-интересни неща, като да ходи на фитнес, да обикалят някъде и да се забавляват. Преди 2 месеца е качил видео как е стартирал бранд за дрехи, който още не е активен, но в скоро време се очаква да започне. Той има успешна маркетинг агенция, която генерира и сумите, за които ви казах по-рано, и е направил поредица как и хората да могат да си развият собствена маркетинг агенция и да генерират по 10 000 евро на месец. От неговите видеа винаги можеш да научиш нещо ново и да се мотивираш, да седнеш и да свършиш добра работа, за да по-късно генерираш сумите, които той генерира, докато още учи. За което само мога да му кажа еволата. Като канала му не изостава и с шортовете, като сега ще разгледаме най-известните му. Има пари. Какво мислиш за момче, което е 10 от 10, обаче с Android телефон? 10. Парите според теб важни ли са? Носи ли щастие? Зависи. Какво? Не знам. Какво би било гаджето ти? Да е хубаво и умно. А успешен? Да. Какво е успеха според теб? Да има пари. Добре, благодаря ти. Да има пари. Видяхте, той има много поредици от Витушка, как пита случайни хора някакви неща. Нека продължим с някой друг шорт. Здравейте, господин, може ли да ви задам един въпрос? За видео. Много набързо. Да питам нещо. Какво според вас значи успеха? Реализация на възможности и мечти. Добре, вие смятате ли се за успешен? Спира се. Благодаря ви. Здравейте, господин. Мале брат, дори аз се почувствах кринч, като гледах този шорт. Нека да видим и друг шорт, който е един от най-гледаните му с 107 000 показвания. Колко години сте? На 50. Защо се налага да робите по кофите? Нямам пари, сега съм болничен. По принцип, с какво занимавате? Успявате ли да оцелявате? Разчиташ 4 квартири да платиш сметки и ток, вода. Поне квартира имате, нали? Имам, да. Ял ли сте? Шабана ми се пуши. Ако ме изчакате тук, мога да след 5-6 минути само намеря магазин да ви купя храна. Тя
да ми да. Благодарим, че ни изчакахте. Това е за вас. Взехме доста неща, като цяло хранителни стоки, хляб, майонеза, от всичко. Надявам се, че ядете всичко. Искаме да ви мотивираме да не се отказвате. Чао. Днес отново успяхме да помогнем и да зарадваме много хора заедно. Благодаря на абсолютно всеки, който се включва в инициативата, чрез линковете посочени в описанието на профила. Благодаря също и на Dollar Clothing, че спонсорираха това видео. Еволата на печагата, той прави много интересен вид шортове, пак на Витушка най-вероятно е срещнал този човек, като му е помогнал и му е дал храна, за което наистина Еволата. В другите социални мрежи TLNF има 1440 последователи в Instagram и 5188 фолуара в TikTok на първия си акаунт. Крайна сметка Тело още е на етапа си на развитие, още пробва нови бизнеси, продължава стари, така че можем само да му пожелаем успех и да върви напред и нагоре. Това беше от самото видео, мерси на всички, които са останали до края. Ако искате подобен тип видеа, пръскайте лайк бутона, абонирайте за канала с камбанката, аз съм Кокиша и ще ме видя в следващия път, гайс. Айде, бъба!